Здравейте, казвам се Сергей Венков, управител на Фондация за семейството и децата. Днес ще водя занятието по веб дизайн. Първо искам да кажа, че се радвам, че ще работим заедно и ще създаваме нещо страхотно. Днес ще ви покажа как да използвате готови инструменти, за да направите професионален уебсайт. Да, правилно чухте, без да напишете нито един ред код. Няма да се ровим в сложни кодове, просто ще използваме готови решения, които са изработени за нас. Ако допреди 10-15 години кажехте на някой, че може да направите уебсайт без да напишете един ред код, ще да ви гледа странно. По онова време беше почти задължително да знаете HTML, CSS, JavaScript и какво ли още не. Трябваше да бъдете професионалист, програмист, супергерой, който да пише кодове. Днес нещата са по-различни. Благодарение на платформите може много по-лесно да се създадат уебсайтове, без да има безсънни нощи с код. Или с други думи, ако уебсайтът е един филм, то по онова време трябваше да бъдем режисьори, сценаристи, монтажисти, за да създадем нещо готино. А сега, все едно, че някой ни е дал сценария, камера, ефектите, ние само натискаме бутона Play и сайтът се получава. Това, което днес ще покажем, е как да ползвате готови анимации, готови ефекти, как да вкарате динамика, интерес, движение само с няколко клика във вашата лендинг страница. Ще можете да ползвате цял арсенал визуални инструменти и да се почувствате като професионални дизайнери. Нека да започнем с самото занятие.